Знаеш ли какво се случва? Няма място за съмнения. Прекъсването на вредни връзки не е акт на егоизъм, то е акт на самоопазване. Ако това предизвиква угризения, въпросът е друг. Забелязал ли си, че вътрешният мир има цена и тази цена е твоето мълчание пред това, което те наранява? Човекът идва, отива, връща се, а ти приемаш, оправдаваш, чакаш, прощаваш. Нищо от това не е случайно. Това е модел, който се повтаря. Реалността е жестока. Празните обещания поддържат цикъла жив. Това, което смяташ за връзка, всъщност е прикрито зависимо. Връзката съществува единствено, защото ти я поддържаш. Не защото си силен, а защото разкъсването е по-болезнено от оставането и ти се опитваш да избегнеш тази болка. Когато някой желае да бъде до теб, действа. Когато някой те цени, изпълнява обещанията си. Останалото е манипулация. Усмивките са просто маски. Ако трябва да просиш внимание, вече си на заден план. Ако трябва да се бориш, за да бъдеш забелязан, борбата не си струва. Истинското присъствие не изисква усилия, за да бъде забелязано. Ти не си свързан с никого. Ти си парализиран от своите избори. И тази парализа също е избор. Голата истина е тази. Нищо няма да се промени, докато приемаш това, което не ти служи. Вътрешният мир не може да бъде преговарян. Няма още един шанс, който да донесе облегчение. Времето не лекува пропуските. Това, което лекува, е решението да прекъснеш това, което те наранява. Ти трябва да решиш дали ще продължаваш да плащаш тази цена. Мирът не е дестинация. И той е състояние, което трябва да утвърдиш. И този процес започва с разкъсване. Това, което решаваш днес, ще определи твоето спокойствие утре. Реалността вече беше представена. Въпросът, който си задаваш, е какво наистина изгуби. Не е просто един човек, а идеалът, който си носил. Идеята, че един ден нещата биха могли да бъдат различни. Ако имаше искрена любов, взаимността щеше да бъде естествена. Но истината е, че не управляваш отношения, управляваш концепция. Концепция, която се променя в зависимост от удобството на другия. И това е дълбоко болезнено. Въпреки това, ти продължаваш. Хващаш се за илюзията, вярвайки, че може би един ден всичко ще има смисъл, докато животът напредва. Часовете се превръщат в дни, а дните в месеци. Наблюдаваш хората около себе си. Те се свързват, забавляват се, живеят преживявания, които ти само прозираш. И това разстояние само подсилва самотата, която се опитваш да игнорираш. С всяка циклична повторение акюмулираш обиди. Непостигнатите обещания са като невидими белези, които носиш, без да осъзнаваш. Всяко отсъствие, всяка безразличие е тежест, която се натрупва и те кара да се запиташ какво правя тук. Това е въпросът, който е най-удобно да избегнеш, но също така и най-необходимият. Когато тишината се настанява, искаш да вярваш, че тя означава нещо. Но не е тишината, която говори, е липсата на действие. Празнотата е тежка. И все още чакаш ситуацията да се промени сама, все едно стените можеха да чуят твоите безмълвни молби. Времето минава, но болката остава. Онзи момент, в който вярата ти в промяната се изпарява, е решаващ. Точно тогава осъзнаваш, че съществуват само два пътя – да останеш в същия цикъл или да прекъснеш с него. А прекъсването е трудно. Не защото промяната е невъзможна, а защото трепериш при мисълта за неизвестното. Страхът от това, което предстои, е парализиращ. Изкушението да търсиш оправдания, да намериш причини да останеш е голямо. Надеждата е измамна. Тя може да се превърне в затвор, скривайки истината под пластове от неизпълнени мечти. Намираш се да търсиш знаци, които никога не са били там. Обещания, които никога не са били дадени. Писма, които никога не са пристигнали, и самотата става познат приятел. Опознаваш се да живееш с нея. Приспособяваш се към пространство, което би трябвало да бъде споделено, но което е било завладяно от сянка. Тази сянка няма форма, но тежи като олово. Усещаш я, но не можеш да се изправиш срещу нея.
Между вас съществува ехото. Ехо на нещо, което е било, но няма да се върне. В дъното на сърцето си знаеш, че трябва да вземеш решение. Не е избор, който идва отвън. Това е вътрешно повикване, което игнорираш. Това, което желаеш, е свобода. Свобода не за да търсиш следващата мечта, а за да дишаш. Да откриеш отново кой си след всички слоеве, които си построил през годините. Представи си живот, в който не чакаш повече. В който стойността ти не се поставя под въпрос. Където действията ти имат значение толкова, колкото и тези на хората около теб. Това упражнение по въображение е страшно. И все пак, то е необходимо. Вече си се сънувал буден за това, което би могло да бъде. Но сега е време да сънуваш буден за това, което може да бъде. Промяната няма да се случи сама. Ще боли и ще признаеш слабостите си. Когато най-накрая решиш да освободиш връзките, това няма да е акт на смелост, а на яснота. Не напускаш нищо, спасяваш себе си. Този процес изисква бруталност. Бруталност към самия себе си. Да оставиш на страна илюзиите, които подхраниха това, което смяташе за любов. Истинската любов не причинява болка и не изисква жертви. Тя тече с такава лекота, с каквато дишането. Всичко, което не е такова, е просто сянка, която се маскира. Сега се замисли за емоционалната цена, която си платил досега. Всяка сълза, всяка безсънна нощ, всеки път, когато си се чувствал малък пред това, което би трябвало да е убежище. Това не е, което желаеш. Заслужаваш пространство, в което стойността ти е призната. И това пространство ще бъде създадено само когато решиш да не бъдеш повече гост в собствения си живот. Усети тежестта на този избор. Няма връщане назад. Веднъж, когато се освободиш, нуждата да оправдаваш присъствието на другия изчезва. Реалността вече е представена. Време е да се изправиш пред фактите и да приключиш цикъла, който вече не служи на нищо. Тази тежест, която чувстваш, не е просто тежък избор. Това е стигма, която носи следите на всеки ден, в който си поставил себе си на заден план. Всеки момент, прекаран в очакване на знак, на промяна, която никога не дойде. Знаеш, че си заобиколен от илюзии. Но истината е, че за този мъгла на надежда съществува тревожно желание да бъдеш видян. Да бъдеш признат за това, което наистина си, а не за това, което другият се нуждае да бъдеш. Докато наблюдаваш как другите изграждат автентични връзки, вътре в теб расте мълчалива ярост. Ярост, която не е насочена към другите, а към самия теб. Това е празно платно, от което цветовете са изтънели. Чудиш се колко пъти отказването от себе си е било възприемано като акт на любов. Сякаш саможертва е най-високото доказателство за привързаност. Когато тишината завладее, намираш себе си в съмнение за стойността си. Вътрешният глас, който би трябвало да предлага утешение, се превръща в безмилостен съдия. Не си достатъчен. Това вярване прониква във всеки аспект на живота ти. Чувството за недостатъчност се превръща в надзирател, който следи стъпките ти. Думите, които би могъл да кажеш, се задушават в гърлото, докато тежестта на неизвършените действия се превръща в непоносимо бреме. Когато погледнеш в огледалото, вече не виждаш отражение, изпълнено с потенциал. Виждаш някого, който се е изгубил в разбитите обещания. Маската, която носеше толкова дълго, стана част от твоята кожа. Сега, когато се опитваш да я свалиш, чувстваш, че откъсваш плътта си. И така продължаваш да носиш маската, задушавайки останалото. С всяка нова интеракция има емоционален лабиринт, който трябва да преодолееш. Разговорите се превръщат в капани, а търсенето на смисъл става бреме. Вместо да търсиш връзка, завършваш с разказване на истории за болка, които не са твои, но които си научил да носиш. И това става толкова познато, че дори изглежда удобно. Самотата е твоят постоянен спътник. Намираш бягство в присъствието й, дори да знаеш, че то не предлага нищо, освен еко на пустота. И един ден собствената ти сянка става непоносимо бреме.
Не можеш повече да игнорираш спешността на промяната. Вътре в теб се надига малък вик за свобода. Тази свобода не е само физическа, тя е емоционална. Става въпрос за освобождаване от миналото, което не служи, от връзките, които изтощават същността ти. В същото време все още осезаем страх те спира да действаш. Неизвестното е стряскащо. Това е причината да се колебаеш, да претегляш последствията. Какво ще се случи, ако решиш да прекъснеш? Какво идва след това? Несигурността е затвор. Затвор, който си хранил през годините. Но реалността е, че оставането на настоящето също е избор. И всеки изминал ден този избор става все по-тежък. Наблюдаваш отражението на живота си в дъното на самотата и необходимостта от трансформация расте като непокорен пламък. Това, което не осъзнаваш, е, че продължавайки в този цикъл, даваш власт на другия. Контролът не е в техните ръце, а в твоите. Ти решаваш дали да останеш или да си тръгнеш. А първата стъпка е да осъзнаеш, че този цикъл на болка и чакане не е единственият начин да съществуваш. Вътре в теб има искра, която вече познава този път. Решението не трябва да бъде прибързано, но трябва да бъде осъзнато. Има нюанси в болката, която носиш. Не е просто рана, това е колекция от опитности, които са се натрупали. Всяка негативна памет е камък в раницата, която носиш. И ти си решил да носиш всичко това дълго време. Защо? Защото болката е станала част от твоята идентичност. Трудно е да си представиш живота си без това бреме. Погледни отново в огледалото. Представи си какво би означавало да се освободиш от това бреме. Представи си, че си лек, а тежестта на неосъществените обещания пада от раменете ти. Можеш ли да видиш разликата? Можеш ли да усетиш разликата? Това е твоята истина. Това, което искаш, е много повече от връзка. Искаш признание, искаш пространство. Искам любов, която не изисква жертви. Всяко решение, което взимате сега, формира не само вашата настояща реалност, но и вашето бъдеще. При вземането на това решение, вие не напускате нещо, вие спасите себе си. И това пътуване не е маркирано от борба, а от яснота. Ще започнете да виждате нови възможности. Ще видите как се появяват нови връзки. Животът не се случва само в отношенията. Той се случва между всяка интеракция, която имате със себе си. Когато най-накрая освободите оковите, ще осъзнаете, че не сте сами. Вашата истинска мрежа от подкрепа винаги е била там, невидима. Искрени приятелства, споделени интереси, хобита, които разпалват вашата страст. Това, от което се нуждаете, е смелостта да се изправите пред болката от разпадането и силата да създадете нови връзки, основани на искреност и взаимност. Тази реалност вече е била представена. Време е да си позволите свободата, която винаги сте желали. Емоционалната цена, която сте платили до тук, не трябва да е напразна. И да, ще боли. Но вие също ще откриете облегчение, което отдавна не познавате. Време е да направите първата стъпка. Тази свобода не е абстрактна концепция. Това е осезаемото усещане да дишате без тежест. С всяка стъпка към тази нова реалност, започвате да разгръщате слоевете, които обграждат вашата същност. Чувствате свежия бриз по кожата, който не е съпроводен от вина или съжаление. Можете да видите сенките, които сте създали, но също така можете да видите блясъка на възможностите. Всеки ден е нова възможност да се свържете отново с това, което наистина има значение. Не са чуждите очаквания, а автентичността, която пулсира вътре във вас. Семейството, което избирате, става отражение на любовта, която сега разбиране като свещена. Приятелства, изградени с внимание, уважение и искреност. Тези отношения започват да процъфтяват, когато решите да поливате сухата земя на вашите несигурности. Всяка замяна на дума отеква като напомняне за това, кой наистина си. Хобитата ти изникват отново. Онези, които бяха задушени под тежестта на необходимостта да се угодиш.
Можеш да прочетеш книга без бързане, да се потопиш в творчески проект или просто да погледнеш небето и да мечтаеш, без да се чувстваш виновен. Тази свобода ти дава възможност да преоткриеш радостта в малките неща, онези, които преди се оставаха незабелязани. Какво се случва, когато започнеш да се ангажираш със себе си? Вътрешните диалози се променят. Безмилостният критик, който те е следвал, се превръща в мълчалив наблюдател. И докато гласовете на съмнението заглъхват, нова разказва Emerges. Такъв, в който стойността ти не зависи от външната валидация, а от искрената самоакцептация. Тази трансформация не е линейна. Ще има трудни дни, моменти, в които сянката на миналото се опитва да се появи отново. В тези дни трябва да си спомняш защо си направил своя избор. Не става въпрос за отричане на болката, а за признаване, че тя не определя кой си сега. Ехото на миналото вече няма същата сила на теб. Разбитите обещания все още могат да отекват, но сега звучат като предупреждения, напомняния, че имаш контрол над своята история. Цикълът, който преди изглеждаше като безкраен лабиринт, сега се трансформира в открито поле, където можеш да засадиш нови семена. В тази нова светлина осъзнаваш красотата на уязвимостта. Като се отвориш за автентични връзки, осъзнаваш, че не си сам. Други хора също търсят същото. Те също носят своите белези, страховете си, но са готови да споделят пътя. И в това безопасно пространство взаимоотношенията се развиват. Те стават убежище, място, където да бъдеш себе си е достатъчно. Да бъдеш видян е освободително. Всяка усмивка, която обменяш, всяка споделена смях, всяка пролята сълза се превръща в солидна основа. Не само, че изграждаш приятелства, ти създаваш ново усещане за принадлежност. Желанието да бъдеш признат не изчезва, но сега намира здравословен начин да се прояви. Когато се свързваш с другите, нещо магично се случва. Откриваш, че историите, които носиш, са също и техните. Уча се да слушаш с емпатия, да оказваш подкрепа без съдник. И това се отразява във всяка интеракция. Пространството, което преди беше огнетяващо, става плодородна почва. Здрави растения никнат и ти осъзнаваш, че тези нови корени са дълбоки. Те са закрепени в споделени преживявания, взаимно доверие и уважение. Уча се, че свободата не е само разкъсване на оковите на миналото, а също и способността да построиш нещо ново. Реалност, в която автентичността е празнувана. Разбираш, че любовта, която винаги си търсил, не е мираж. Тя вече съществува финно горяща в новите връзки, които си култивирал. Въпреки това пътуване носи отговорности. Когато поемаш отговорност за своите избори, трябва да бъдеш готов да се изправиш пред последствията. Това означава да бъдеш честен със себе си и с другите. Връзката, която започна да изграждаш, се нуждае от истина. Без сурови истини няма да можеш да поддържаш растежа. И така, ти напредваш. Докато се отдалечаваш от това, което вече не ти служи, създаваш пространство за непредвиденото. Предизвикателствата се появяват, но сега не ги виждаш като бариери, а като възможности за растеж. Всяко неудобство е ясен знак, че се движиш към нещо по-голямо. Уча се да танцувам с несигурността, да приемам, че животът не се случва само според плана. Има красота в неизвестното. Откриваш, че дори в крехкостта има сила. Животът е мозайка от преживявания и всяко парче, независимо колко малко е, допринася за по-голямата картина. Така ти напредваш през живота. Една стъпка по една, с кураж и яснота. Вече не си на милостта на порочните цикли. Сега вие сте архитект на собствената си реалност. И тази реалност, макар и пълна с предизвикателства, е и богата гоблен натъкан от нови начала и безкрайни възможности. Реалността вече беше представена. И в този момент на осъзнаване, вие откривате своя собствен глас.